режисьора. Това е отбора, много респект за моите хора. Кенката бат, истински рап, правим го, защото все още съм млад. Много си готин, така че пази се, защото си не готи в големия град. Рапа го прави в базето, леко заглежда пичето. С скейта съм пак по трасето, свънкаш ми бате отново за ето. И бизнес искаш да правим, ще ме израдеш и ще те нахраним. Моите винаги пазим, такъв съм от малък и нема се мазим. Кенката бате разцепва, такъв съм си, просто не мога да спра. Жена ти на мене се метна, през всичко ще мина за да победя. Заставаш на пътя ми, братлет пази се, през тебе ще мина. Много говорили, ставаме болни всяка година. Паднали мрака, започнали вратката, 10 години рапирам, остава си тръпката. Колко ли пъти в районно ме викаха, колко дела на баща ми поверен, оставам на моите. Боли ме кура за твоите, хватала брезата, тревата в устата и влизаме с 200 в забоите.